всъщност първата авторска песен. И тя е писана още преди година и половина. Обаче мина през толкова промени, че дори и текста малко се измени. И сега хората, които са слушали, няма да я познаят много. И надявам се ви хареса, писане за едно момиче, което е много тъпо. И да, общо взето това е. Желаех да ти помогна. Ох, как исках, но не знаех как. А видях ли твоите очи, исках да те целуна, но знаех, че няма как. Защо не повярвах в себе си, за да продължа напред? Ставайки те зад гърба си, освобождавайки душата си. Защо не повярвах в себе си, за да продължа напред? Ставайки те зад гърба си, освобождавайки душата си. Ето ме тук самотен, забравен в тъмнината, търсиш твоето красиво лице. Лежа, чакайки денят, денят, в който аз пак ще зърна теб. Защо не повярвах в себе си, за да продължа напред? Ставайки те зад гърба си, освобождавайки душата си.